Студентите от протестите през декември с нови условия към държавата, след като дадоха срок до днес, за да се вземат решения, свързани с промените в изборния кодекс и редакцията на измененията в Конституцията, свързани с служебните кабинети, младите хора решиха да удължат ултиматума. Какво ще направят от студентската инициатива СТОП? При нас съм Мартин Филипов и Георги Петков. Добре дошли и на двама. Здравейте. Кажете сега, до днес ви беше ултиматума. Решихте да го удължите. Много така сте хлабави към политиците. Трябва по-остро да си следите ултиматумите. Защо така? Не смятаме, че сме хлабави по никакъв начин, даже напротив. Просто даваме възможност на всички институции, всички партии, към които сме се обърнали, да преосмислят поведението, което ще покажат към нас. И все пак следващата седмица тепърва започват работа нашите народни представители. Надявам се да имаме позиция от тях. Изпратили сме писма, с които да ги запознаем с нашите искания и дано да има положителен ефект. Очакваме от тях действия. Дайте детайли на исканията, обаче сега, господин Петков. Исканията ни, първите три, от които са основно студентски, искаме повишаване на стипендиите, като минималната стипендия да стане вързана с минималния праг на бедност. Няма бюджет, ще ви кажат веднага, като стане бюджета, ще си помислят. Да. Оттам искаме стипендиите да стигнат до минималната работна заплата като максимални. Да, доста голямо увеличение в сравнение с сегашните. Да. Освен това, разбира се, искаме премахване на таксите и също така искаме реална политика за реализация от страна на държавата на българските студенти. Очаквате ли да се съобразят с тези искания? Съдейки по действията им на този етап, за съжаление, не, но ние ще окажем нужния натиск. В България има един голям проблем и то е липсата на дългосрочна политика. Години наред с политическата криза, която беше в страната ни. Не, с нея се оправдават само и преди това също нямаше никакви. Именно. Няма никакви дългосрочни действия, политики, особено, говорейки за младите, абсолютна липса на политики. За да се осигури по-добра среда за младите, развитие, за да може те да останат в България, а не да наблюдаваме емиграционните процеси. Те, слава Богу, да чука на дърво, май се пообърнаха малко. Все по-малка част от студентите решават да ходят вече в чужбина. Предполагам, че вие сте запознати с тези данни. И факта, че самия вие двамата сте тук, означава, че вие учите политология, нали така? Да. И защо решихте, че ако поискате от политиците да променят изборния кодекс, сега ще се слушат, господин Петков? Защо? Защото е основно. В края на краищата, как може да сме сигурни в едно правителство и в легитимността му, ако не сме сигурни, че е избрано по честен начин? Все пак живеем в демокрация и това за нас е основно. Видяхме какво се случи на миналите избори и поне на мен не ми се иска отново да поставяме под въпрос сега ще проведен избори. Дали ще го направят е друг въпрос, дали ще приемат тези искания, но те са основни. И тъй като видяхме каква енергия имаше от страна на младите, нека да излезем ударно, да покажем, че сме сериозни, да покажем, че вече не сме апатични към процеса и да си представим исканията. Ние искаме честни избори и ние имаме желание условията за студентите да се променят в България, както и за моите хора. Машинното гласуване обаче панацея ли е? И смятате ли, че ще имате по-голямо доверие в изборния процес, ако не знаете в кого е хеш-кода? Или пък ако ни публикуват някакъв хеш-код и почват да ни говорят за други кодове и така нататък? Не мисля, че има нещо, кой знае какво страшно в машинното гласуване. Да, то не е страшно въпрос, дали му вярвате. Смятаме, че със сигурност българските граждани ще имат по-голямо доверие в машинното гласуване, имайки опита и виждайки какво се случва последните 30 години с манипулациите. С машинното гласуване манипулациите, ако не се премахнат, защото никога няма гаранции, то би трябвало по много по-труден начин да се осъществяват тези манипулации. И смятам, че с машинното гласуване повече хора, защото това ще е един фактор, който да допринесе за по-голямата активност на изборите. Чрез машините се надяваме да има по-голяма избирателна активност. Защото с ниската избирателна активност хората не се чувстват представени. Ние също сме по този начин. Тя защо? Вие защо? Гласувате ли, между другото? Вие сте политология, не сте представителна извадка. Вие със сигурност гласувате. Със сигурност. А вашите колеги са ученици? Те активни ли са политически? Много зависи. В изминалия, така да се каже, сериал от избори, защото наистина си беше по 2 пъти в годината, много голяма част от хората, разбира се, отчаяха. Защото те виждаха един и същи продукт. Въпросът за гласуването всъщност, според мен, се оковава на това, каква е алтернативата. Смятам, че в момента вече има вълна, която да докара някаква алтернатива на, така да се каже, политическия пазар. Защото истината е, че хората са отчаяни от това, което виждат на този етап. Идеята е да се роди нещо ново
и всъщност чрез по-висока избирателна активност, разбира се, да има по-легитимно правителство, което да ни управлява. Хората да се застанат всъщност зад народните представители. Вие готови ли сте да се включите в такъв политически проект? Той нов ли трябва да бъде или вече съществуваш и защо по какъв начин смятате, че можете да делегирате доверие? Процесите са прекалено динамични. Бъдещето за радост Не ми е пред говорете нас. така. Бъдещето е пред всички, да. Ние Ама имаме все време, пак, вие лично. ще изчакаме. На този етап не може да изкажем някакви такива На позиции. тези избори нямате такива планове, така ли или? Вижте, ние ще използваме абсолютно всички демократични инструменти. Нашата основна цел е да защитим студентите и да изпълним нашите цели. Тези цели може да бъдат през различни механизми изпълнени. Най-важно е диалог с институциите и с парламентарно представените партии в момента. И ако мога да добавя към това, което Мартин каза, ние ще направим напълно всичко нужно, защото не ставаше въпрос за похвати как всъщност ще си постигнем исканията. Ние ще направим напълно всичко необходимо, за да може нашите искания да бъдат разгледани и да бъдат приети. Това дали би било с диалог, както се надяваме в момента да бъде, нали? Нека да седнем, да се проведе един културен диалог, да стигнем до някакъв консенсус, супер. Ако не, може би с нещо друго, може би с протести. Моите доказаха, че са достатъчно активни и на площада, ако се наложи. Ако не стане така, пак казвам, времето е пред нас. Сигурно се надявам обаче, защото тези искания, които ние имаме, във всичките разговори, които сме провели с студентското общество, студенти от различни университети в България, това са болни теми. И младите трябва да бъдат под една или друга форма приоритет на българската политика. Защото ние ще носим тази държава след 10 години. Всяко поколение така се мисли и Разбира се. накрая е просто само употребено. Смятате ли, че могат и вас само да ви употребят? Ние няма да допуснем да ни употребят и ще преследваме до край нашите цели и нашите искания. Няма да бъдем повлияни от някакви други фактори, партии и така нататък. Ние сме изцяло студентска организация, не партийна. Никой не влияе върху нас. Търсиха ли и това ви е вече най-естественото и предложения? най-хубаво. Не мога да кажа предложения. Разбира се, Проучвания правят. тази вълна, която се видя от младите, нали, логично, че всяка една партия иска да я овладее под някаква форма, обаче истината е, че младежите са цветни. Не мога да кажа, че подкрепят една или друга или трета партия. Младите хора искат перспектива тук. Те това подкрепят. И затова излязоха и да протестират. Не заради някоя партия. Следователно, щом има желание за промяна, хайде, нали, да представим някои искания, както и ние направихме, да видим какъв ще е резултата отгоре, да видим всъщност колко им пука на управляващите. Дали всъщност този протест... Това вече няма, те се поставят. Разбира се, но нови ще дойдат. Затова нашите искания са дългосрочни. Сега няма, но след 3-4 месеца може би ще има. Ако не пак ще се ходи на избори, но все някога ще има. А тези искания са основни. И имайки напред какви нива на миграция, вие казахте, намалят, но все пак става въпрос за една голяма част от нашето поколение, което е навън. И навън явно му се предлага нещо, което ние тук нямаме. Какво? Реализация, нормален живот. За мен не е нормално един човек, защото ако мога да дам един личен пример, майка ми и баща ми винаги са ми казвали, нали, учи, за да можеш после да работиш. Да, но то стана учи и работи, за да може после пак да работиш. Ние това, което искаме, е студентите да могат да си позволят да отделят едни 4 години, особено по важни специалности, където наистина не е хубаво да се работи нещо извън това, да могат да ги отделят на образованието, да се образуват качествено, определено с това да имат възможности за реализация, които да са предоставени от Някой ще ви каже, държавата. има студентски отпуск. Той, мисля, че да, има студентски отпуск, така че можете да го ползвате от работа. Вижте, и да... основният проблем е, че няма студенти в момента, има работници. Именно през стипендиите ние се опитваме да изградим такъв механизъм, с който студентите да се фокусират изцяло върху образованието. Абсолютно правилно. Защото след това ще имат дълги години да работят и да допринасят за икономически растеж на държавата. Но в момента не може да караме студентите да работят, защото по този начин те пренебрегват обучението и автоматично нивото на образованието пада. Ако Безспорно. влезете извинявам се, че ви прекъсвам, ако влезете в една зала в университета, видите колко е курса, де-факто, защото ние сме си правили такива експерименти, да кажем, курса е 60 човека. От тези 60-15 ходят на лекции, примерно. Като питаш другите, ами смяната ми днес е такава, ами днес съм на работа, да, но какво работиш, нищо свързано с специалността. Образованието не е, целта на образованието не е аз да се отида от малкия град в големия, за да мога да отида да работя нещо. Целта е да се реализирам в една насока. И в последствие, когато се реализирам, аз ще бъда позитив както за държавата, така и за бизнеса. Това е основно. В момента не се дават условия за това нещо. Виждаме постоянно поскъпване, стипендиите все още са ниски. Да, дигнаха с колко се дигнаха с 50-100 лева. Това не е достатъчно. Имаме и квоти. Това също е огромен проблем. Защо студент, да кажем, който има 5,30, защото тази година, да кажем, е по-висок успеха, той да не може да вземе стипендия.
Това не е правилно. Защото има конкретен бюджет, с който Да, разполагат супер. университетите. Да. И именно за това, тъй като сме изпратили писмо и до Министерството на финансите, с нетърпение очакваме да реагират и да проведем среща, за да видим намеренията на министъра какви са. Дали има план за приоритизиране на висшето образование, на образованието като цяло. Кога какви изтича средства ултиматума, който отделя. поставихте? Нямаме точен конкретен срок в момента, тъй като бяхме поставили един. Надявам се, ще оставим време на институциите и на партиите да преосмислят, както казах, и да видим тяхната реакция и как ще се отнесат към нас. Ако не, планирате ли нови протести? Имате ли такава дата преди изборите ли смятате да ги направите? Защото казахте, че и след това също седи пред вас. Всичко ще е съобразено с реакцията. Ако видим отново нежелание да се комуникира с младите и с студентите, ако видим апатия от тяхна страна или тотално отричане от нас и това да не искат да ни слушат или да ни затворят вратата и да ни кажат, то няма пари, тогава да, ще има протести. Не може да се даде точен срок, точен ден, точен час на този етап. Но аз искрено се надявам, че се видя ние какво може да постигнем на площадите и ще се опитат този път да ни държат извън площадите и да приемат исканията. Дано, благодаря ви. Искам за финал да кажа, ние представяме не само студентите от Софийския университет, студентите от София, ние искаме да се обърнем към всички студенти във всички градове, всички университети, защото това е в техен интерес. Ние защитаваме и тях. Защитаваме всички млади хора, които искат да останат в България и да продължат да се развиват. Студентска инициатива. Стоп, благодаря ви. Желая успех. Ще проследим докъде ще стигнат условията, които поставихте и реакцията каква ще бъде. Ето как продължаваме.